Welcome to class Добре дошли в урок номер 4 и нека да започнем с мотивацията за този клас. Помнете, че ние искаме да не хабиме хубави семена, защото на нас ни трябват хубави семена, за да присъстваме тук, затова нека да посадиме добри семена. Има една молитва на тибетски, която има благословия и вие сте я чували сигурно, но нека да я направим сега само в ума си. Затворете очи и помислете. Много генерации хора, които са поколения хора, които са започвайки от Буда, самия Буда, и вие сте повече или по-малко като 45-то или 44-то и 6-то поколение от Буда. Вие получавате това нещо, което е безценно, защото то може да спре не само вашето страдание и смърт, но то може да спре страданието, всички страдания в света. Помислете за това, че да вземете решение да посадите най-добрите семена, които можете, като използвате това знание, за да стигнете до финалната цел на това съществуване и да спасите всички живи същества. И затова вие участвате в този клас като студент, като преводач или като технически асистент или организатор и така нататък. И вие ще дадете на всяко живо същество чрез учителите ви идеалния свят, който ще създадете. И втората мисъл, която е важна, за да посадите тези хубави семена, на здраве. Извинявам се, бил е още болен. Втората важна мисъл е, че единственото нещо, което работи, е пустотата и семената. И вие ще използвате това знание за пустотата и семената, за да промените този свят. И вие ще го направите, докато не свърши. Докато не свършите работата. Всичката работа. И помислете си за вашите лични проблеми. Не мислете, че те не са важни. Но по пътя, но по този път, всеки един проблем ще бъде разрешен. Всеки един от вашите проблеми също. Върнете се към дишането си, отворете очи. Чудесно е да ви видиме. Аз гледам имената в чата, толкова много познати имена. За нас е привилегия да учиме тези класове. Велика привилегия. За нас е... В този клас сега е основно за бодичита. И аз си спомням първия път, когато чух дефиницията на бодичита. Това беше август на 99-та. Докато продължава времето, докато продължава пространството, аз ще се мъча да спася всички живи същества от страдания. И тогава аз си помислих следващата мисъл, която ще дойде след това. Безкрайно много същества и ти ще работиш, докато има
още живи същества, които имат нужда да се освободят от страдания. Няма по-велика мисъл от това. Ако дори си помислиш това като желание само, това е много велико. И ние знаем. И ние може да използваме думата карма. Да. Ние учиме на студенти, които не учат ACA, и там не може да казваме карма. Ние искаме да стигнем до възможно най-много хора и не искаме да ги затрудняваме с тези сложни понятия. Но сега карма. Ако се насочите вашата интенция за един човек, това е много силно, но ако се насочите към 45 или повече, това е също много, но то е безкрайно, безкрайно. Много е важен този компонент, как вие може да излезете от своите страдания. Намерението да спасите, да помогнете, работи да спасите на всеки един едно същество е много важно, за да ви помогне на себе, на вас самия. Това е много важно за просветлението. Да, аз си спомням, че аз си мислих, да, това е, вау, това е велика идея. Аз също бях, много ми беше интересно да чуя тази идея за бодичита. Аз чух веднъж само традиционна тибетска молитва за това, за желанието да всяко същество да бъде освободено от страдания и от причините за страдания. И това много ме докосна дълбоко. Много моите стари семена бяха, се разтвориха в този момент. Много важен момент. И аз си мислих, вау, колко е велико да си мислиш за тези всички безбройни същества. Ти не можеш да имаш лош ден, ако наистина си мислиш за всеки момент, че работиш за освобождението на всички живи същества. Аз си мислих, моят бивш съпруг казваше, че той се страхува от тъмни стаи. Той ще отиде, отиваше в мазето и там нямаше светлина. И понеже той беше като момче, но не беше много смел, но той искаше да стане смел. И той казваше, че той измислил как да преодолее страха си да отиде в мазето, че той взима друго момче, което е по-малко от него, защото той ще се чувства, че го защитава и той няма да изпитва никакъв страх. И той ще отиде, ще мине през цялото мазе без страх. И така, когато вие имате усещането, че вие не можете да имате депресия повече, не може да имате лоши дни, наистина много лоши дни. Наистина малко лоши може, но такива не можеш да имате дори ниско самочувствие, защото вие знаете, че работите за тази кауза. И не защото сте странен или сте от качалка, колкото повече разбирате как работи реалността, всяка една секунда садите семена за вашата вселена, защото тя също идва от вашите семена, от нищо друго. И тук, и тези идеи са толкова готини. Аз си мислих, преди малко беше за идеята на бодхичита, трябва да направя най-доброто нещо за безкрайно количество същества. Математиката не може да се включи тук, няма смисъл и тогава ще помогна на цялата Вселена. Но сега аз разбирам, че всяко едно определение, всяка една
сега и тук всяко няколко разделения на видове бодичита, и то прави смисъл, и то ще ви помогне в различни моменти и в различни стадии. Интересно е, че един от въпросите, които ще ви ще си мислите, наистина ли мога да спася някое живо същество или безброй много същества? От предишния клас, когато те казват, как говорихме, те казват безбройни същества, това не е само преувеличение, това е точно, буквално безбройно същества. Математиката не прави никакъв смисъл тук. В математиката има един знак, който означава безкрайност. И то е също математика. И това, което казвате, че безкрайно. Хората са били в ситуация от началото на времето. Аз съм един човек от 7 билиона и това виждане идва от идеята, че вашия мозък, ум е продукт на вашия ум и има някакви атоми, химически реакции, биологически реакции. Има нещо физическо, което се развива там и което създава твоя ум. Но другите живи същества са различни от тебе, отделно. И всичките имат такъв ум и мозък, и те са независими от тебе. Това не е така. Това е най-голямото голямото заблуждение, което ни е било казано на всички хора, сме научили. И ако гледате навънка, трябва да получите някакви подсказки. Ако си мислите, че ако наистина мозъка е, ума е вътре в нас и нищо друго не мога да направя, освен да ходя на работа и да бутам ръчки. Или ума е нещо различно. И ако това е наистина така, това отваря цял свят от възможности. Аз си спомням, когато излизах от ретрит, 3-годишен ретрит на мълчание, от този момент аз бях видял много и аз бях убеден, че ума е различно нещо от тялото. Отделно нещо от тялото. Аз видях много причини, потвърждения за това. Когато го видиш, няма нужда да го обсъждаш. И ти знаеш, че е така. Но също така трябва да има доказателство в външния свят. И като го гледаш, много е лесно да го намериш. Има документации от неща, които нямат смисъл, ако ума е продукт на мозъка и е част на тялото. Ако съзнанието е продукт на тялото. И тогава няма да влеземе в тези неща. Но знайте, че това е там, че има обяснения. Сега няма да го говорим. И защото вашия ум е нещо различно, защото е ваш ум, вашия ум, който проектира вашата вселена. И ако смените семена, промените семена, които проектират вашия свят, вие променяте с вашия свят. И затова е възможно вие да спасите всяко живо същество. И аз искам да добавя нещо, което мисля, че е важно. Ние имаме тази книга, която е написана от професори от Университета на Вирджиния. Неумолим ум. Защото аз идвам от научния свят. Аз защитих
PhD, докторат на 2, когато бях 27 годишна в педиатрия. Вие трябва да сте много силен в научните среди, за да запазите, да имате виждане за света, което не е с, не е в съгласие с приемливите знания в научните среди по това време. И аз много се радвам за тези хора, които независимо от това, описаха всички тези ефекти, които противоречат на идеята, че умът е в нашия мозък и дори не е близко до това. Ще бъде една идея, че вашия мозък прави вашето съзнание. Вярвам, че много скоро, не в далечно бъдеще, ще бъде много очевидно, че нашия ум е различно нещо и не е в мозък, не се намира в мозъка ни. Вие сте много по-могъщи, отколкото науката от 20 век ви казва да вярвате. И това не е религия или шарлатанство, това е научен факт. Добре, нека да отидем към слайдовете. И сега ще говорим за различните типове бодочита, защото си мисля, че това е най-великата идея, която някой може да има. Наред с идеята за пустотата. Ако виждаш пустотата напряко, ще го знаеш. Бодичита е всъщност инструмент, как да имате да го ползвате, за да се усещате добре и да се чувствате, че сте прави. Как може да разделиме видовете бодичита, желания за просветление? Първо разделяме по стадии. Вие сте чули вече идеята, че някои от вас се мислят за тази идея, учат я, а някои я чуват за първи път и вие имате тези бодичита, желание за просветление като вяра. Желанието за вяра. И означава, че вие постигате това желание за просветление, но още не сте го видели пустотата директно, което ще говорихме в предишните класове. И ще говорим още и в повече детайли. И помнете си петте пътя. И първия път е за натрупване, втория път е за приготвяне, после е за виждане и после е за приучаване и после лекота на пътя. В бодисатва пътя за желание за просветление, вашето отрицание на отричане е последвано от вяра в това желание за просветление, защото това желание ще ви води по пътя на бодисатва, а не както нищите пътове. И помнете, ние говорим за тези пет пътя, които всички говорят, всички вървят, всички вървят от нормалните същества към просветените същества. Същите и различните нива имат всеки има пет различни пътя. В Махаяна имаме ученията, имаме петте, които
току-що казахме. Общо са 15, защото на всяко учение те водят до различни просветления. Така. Вярата, желанието, което е с вяра. Вие сте постигнали действително желание за просветление, но все още не сте видели пустотата директно, което е също като да кажете, че сте или на пътя на натрупване, или на пътя на подготовка за по-великия път. Нещата изглеждат като несъществуващи, вие все още ги виждате по този начин и вярвате в това, което виждате. Искате да се отворите сърцето и да обичате повече живи същества. За мене аз слушах Геше Майкъл и той каза, и в един момент осъзнавате, че всички живи същества са тези, които са около вас. Аз имах тенденцията да мисля, аз трябва да се грижа за всички живи същества, но моя бос на работа, началник на работа или някой, който ме дразнеше, аз си мислех, аз ще се грижа за други хора. А тези хора около мене, те само ми създават проблеми за практика, за моята практика. Аз ще бъда велик медитатор, ако те не ми разпречат на медитацията или ме правят да се дразня, ядосвам. Не впадайте в този капан. Всички живи същества са тези, които виждате на първо място и после са тези, които не виждате. Защото ви тези, които са около вас, може да посадите директни семена, а другите може да си ги представяте, че са безбройни. Но вие нищо не правите, никакви действия не може да направите реално с тях. Това е важно да разберете. Американците са типично мислят, че те си мислят, че трябва да отидат някъде в покрайнините на Индия, бедностията там или в Африка, но не е така. Ние всички хора са еднакви, всички хора имат страдания, всички стареем, боледуваме и умираме. И хората в най-богатите квартали имат същите проблеми, като и другите. Всички. Всички имат. Ако си човек, имаш проблеми. Аз само вчера видях едно YouTube видео за две звезди от Америка, които казаха, че имат много лоши проблеми здравословни. И така, вярата в това желание за просветление и в това, по този път, вие виждате, че нещата не идват от вас. Виждате нещата, че са отделно от вас, а не, че ви ги прожектирате. Вашите учители може да кажат, това не е вярно. Може да го мислите интелектуално, че не е вярно. Но всъщност това, което виждате, е много убедително. И по дефиниция, вие си ги мислите, че са различни. Това е нашето вродено мислене. Трябва много усилия да положите, за да го промените. Второто желание за лична отговорност. Много е популярна в тибетски тази дума, с 6 стъпки, за да създадете бодхичита във вас.
начин да създадете бодхичитта, желание за просветление. Това кореспондира с това, че вие създавате истинска бодхичитта, защото виждате пустотата директно. Вие сте постигнали действително желанието за просветление, вие сте видели пустотата директно и сте на някои от нивата от бодхисатва от 1 до 7. Нещата изглеждат като самосъществуващи, не изглеждат като съществуващи и освен когато виждате пустотата директно в медитация, или вие все още ги виждате по този начин, но вече не вярвате, че наистина са такива. Защото сте видели директно, че те не са. Видели сте пустотата директно и ако като излезете от този опит, преживяване и виждате, че бяла светлина излиза от сърцето ви и вие виждате всяко живо същество и обещавате, че ще им помогнете. Имате лична връзка с всяко същество и казвате, аз ти помогна, аз ти помогна, аз идвам, аз ти помогна. И когато виждате директно пустотата в медитация, вашия ум има много бодичита, но нямате никакви мисли. Аз сега трябва да обичам всяко същество, защото ако го помислите, това ще ви изхвърли от момента на виждане на прякото виждане на светлината, защото това са етикетки. Значи, виждането на пустотата директно е пусто от вашите мисли, но бодичита присъства. Вие сте под влиянието на бодичита. Това Гешела обяснява, че това какво означава това. Той каза, че като се шегувайки се, ти като караш кола и вашето внимание е на карането, но вие сте пиян. Имате представа за пустотата, но то е покрито с бодичите. И полицията идва и ви взема шофьорската книжка и се нарича, че сте карали под влияние. И това е също като с бодичите, под влиянието на бодичите сте. Медитирате под влияние на бодичите. Няма да ви да ви глобят за това. Всъщност може да ви дадат глоба за сансара да отидете. Плаксанандак. И аз харесвам превода от тибетски като специална мисъл, че дори никой няма да ми помогне. Вашето разбиране от тази идея на пустотата е толкова дълбока, че вие знаете, че вие имате много семена. Аз мога да стана ядосан заради семената. Аз знам, че има много лоши семена, но това не помага. Аз по-добре да работя върху това, че да правя хората щастливи и да посадя добри семена. И вие игнорирате всичко останало, което не потвърждава вашето преживявания в миналото. И вие виждате себе си като не излизаш от себе си, но не му вярвате повече. И вие може да усетите, че хората, които са го писали това, че са го изпитали. Например, Джетсон Капа, той е написал великата известна книга Просветление на истинските мисли. 10
нива на Бодисатва. Тя е много дебела книга и той описва много детайлно всяко едно Бодисатва ниво, какво става и какво се усеща. И аз затова ви предлагам всички да слушат ученията на Геше Майкъл на тези книги. Има много интересно, важно за вас послание, което Геше Майкъл разказва. Затова и в много детайли и аз много обичам да го слушам, когато той обучава. И когато понякога слушаш различни презентации, все пак ще видиш нещо различно. Това е защото аз слушам класовете на Геше Майкъл през цялото време. Аз отивам. Да, така е. Тя ще отиде на джим или на плуване и тя слуша класовете докато плува. Това е потвърждение за това колко велики семената са. Аз имах идея да правя, че не ми харесва да правя нещо, но което да не е полезно, само да плувам. Тя е велик мултитаскър, прави няколко неща наведнъж. Ако никой не може да ми помогне, аз мога да плувам три пъти повече, но съм малко, ми е малко скучно, защото аз използвам всички тези инструменти, всички тези да преподавам на хората. И затова си мисля, че аз не искам да пропускам моето време. Аз идвам в джима и виждам човека да плува с нещо на главата си. И казвам, семената се разтвориха. И тогава, ако си мислите, че обичате да слушате, да плувате като нас, може да вземете MP3, специални MP3 апаратчета, да запишете файлове и да ги слушате докато плувате. Така, Бодисатва, нивата от 1 до 7, имате директна представа от пустотата. Все още виждате съществуващите, но вече не вярвате, че наистина са така, защото сте видели директно, че не са. Нещата изглеждат като самосъществуващи. Когато е озряло желанието ви, достигнали сте 8-мо ниво на Бодисатва или по-високо, но все още не сте просветлен. Нещата вече не ви изглеждат като самосъществуващи. Вече не ги виждате по този начин и нямате вяра, че са такива, но все още имате фини семена в ума си за тенденцията нещата да изглеждат като самосъществуващите. Виждате постоянно пустотата, но имате частично просветление. Знаете истината за нещата. Да, това става на 8-мо ниво. Стигате до нирвана. Има определение на нирвана, което по-нататък ще дойде. Озряло желание. Не виждате и не вярвате вече, че нещата са самосъществуващи. Последното е желанието, при което всички пречки са елиминирани. Вие сте достигнали пълно просветление. Това е бодичите на просветено същество. Вече не притежавате дори семената за тенденцията на нещата да изглеждат като самосъществуващи. И знаете всичко. Имате знание за
всяко нещо, което става във Вселената, което е било или ще бъде, всички хора, всички същества, всички мисли, отминали животи. И това е много голямо за моя човешки ум да го разбере, но то е възможно. Това е пустотата на ума. Ако това ще стане, ако трябва наистина физически да отидете до всяко едно живо същество и да им кажете да спрат да създават проблеми, конфликти и войни, това няма как да стане. Ние наистина не можем да го направим. Невъзможно е да се направи. Аз се опитах да имам компания, която да разпространява тези знания. И понякога забравям как семената работят. И понякога си мисля, аз не мога да го направя. Аз не мога да го направя. И наистина не може, защото то идва от вас. Но тогава съдите. Имате мотивация. Продължавате да желаете да помогнете колкото повече хора, колкото може. И тогава чудесата започват. Така е как по този начин аз срещнах моя мъж, съпруг, защото аз съм много добра в контролирането на моя ум. Аз съзнателно, намерено държах в ума си желанието, най-високото желание, което имам за няколко години, и аз планирах, засаждах семена и това, което срещнах съпруга ми, това беше повече, отколкото аз някога си го представях. Аз не исках някакъвто и да е партньор. Аз исках точно определен партньор. Да, и аз също, казва Бил. И сега, да отидем на следващото определение и на разделението. Малко за безкрайното количество на същества. Времето е също празно. И ние го изпитваме момент след момент в човешкия живот, но то не трябва да бъде така. Това е ограничение в нашите човешки ум. Времето може да се усеща различно. Гешела казва, че когато имаш бодичита, която е след директно виждане на пустотата, след около половин час, след като си видял пустотата, виждаш всички безкрайни количество същества и ги познаваш за 5 минути. Има чувство на кацане и след един час след това виждате за 5 минути всички живи същества. И тогава може да мислиш, да, има различни части в нас. И ако има части във всеки момент от времето, може да го разделите и то е безкрайно. И наистина е невероятно, нали? Това е много интересен, много интересна тема. Аз го обичам. И за пустотата също, но ще говорим за това по-нататъка. Ние ще имаме ACI 4 целия, за да го дискутираме това. И така, следващото разделение има три вида. Или четири. Четвъртия ще бъде бонус за вас, защото Геше Майкъл не говори за това в класовете, но той го говори от време на време, някъде другаде. Назовете и опишете трите вида желания за просветление. Има три различни вида начини, както може да имаш желание за просветление. Аз го обсъждах в колежа и имаше малко
дебат и те не казваха кой е най-правилният. Има три различни вида. Може да бъдеш като крал, като пастир или като фериботник, като лодкар. И аз ще кажа първото. Като крал, ако желаете просветление, вие казвате, вие първо ще постигнете просветление и всички останали след това. Вие искате първо да станете просветен и да водите другите там. И тибетците казват, а, да, това не е много бодисатва, че вие искате да сте първ. Аз съм първ. Това не е като бодисатва. Но не в този пример. Защото като просветено същество имате възможност да помогнете на безкрайно количество същества. Да помогнете на... И знаете точно какво те имат нужда. И вие можете по-добре да се грижите за хората като просветено същество, отколкото като нормално същество. И затова не изчаквайте с просветлението си само от тази гледна точка. Класически пример за това е, представете си, че вие сте в Арктическия полюс и вие сте гладен. И вие имате и жена си, и децата си, и откривате някаква храна. И въпросът е, може би, вие ще раздадете на всички поравно, и вие ще живеете малко повече, или можете да вземете храната за себе си и отидете да намерите помощ и се върнете и спасите всички останали. И това като изглежда корисно, егоистично, но всъщност вие можете да помогнете на всички останали. И затова може да си помислите, че наистина аз трябва да стана пръв. Но те казват, че точно така по този начин се случва. И това е окей, защото по този начин ще помогнете на всички по най-възможно бързия начин. И в Тибет има еквивалент на това желание. Те казват, изяжте месото. Ако не знаете, в Тибет те ядат месо, не защото искат да нараняват животните, а защото Тибет е много в планините и там няма много друго, което може да растеш, расте освен якове. И те пият млякото от яковете, правят масло. Те използват тяхната кожа за дрехи и те използват тяхното месо за ядене. Те правят сирене и други неща. Те дори използват изпражненията, за да строят къщи. Те го пекат в огън. Защото само трева расте в планините и яковете трансформират трева в калории. Не може да растете ябълково дърво или домати или зеленчуци. Не може да расте. Те могат да растат някакви семена и зърна, зърнови култури, но друго не могат да растат. И, значи, яжте месото. Това беше първото нещо. Вие искате първо да станете просветени и да водите другите там.
И то работи по този начин, защото вие взимате отговорността. Аз ставам просветен колкото може по-бързо, защото тогава мога да помогна на всеки един друг в момента, в който стана просветен. Пастир, желанието като на пастир. Следващите две идеи са много хубави, но има много нещо много мило в тези идеи, защото е начин на мислене, но не работи като така. Това е като мит, като приказка. Първо ще дадеш на хората да вървят напред, те ще станат просветени и ти идваш след това. Това идва от желанието да служиш на другите хора, но всъщност има една история в ACA 14, която ще чуете, която е Лот Джоу. И историята е за един от моите най-любими буддийски майстори, Геше Чекава, който е измислил Тонглен медитацията в отворените учения. И Геше Чекава има студентите си покрай него и той умира. И той имаше идея, че той ще отиде в ада, защото там може да помогне на хората най-добре. Той ще помага на хората в ада. Той имаше такава идея. Да, аз умирам, аз... Добре, аз ще отида в най-дълбокия ад. И ти може да знаеш, че в ада има много детайли в ACI класовете. Когато аз го преподавах, аз бях болна от този клас, защото вие, когато медитирате и мислите за него, се чувствате много зле. Но в това, в нашата реалност, тялото може да има много пристрастявания, колкото може. Но ако сте в реалността на гладен дух, твоето тяло усеща глад и желание за да пиеш и никога не можеш да се задоволиш. Но ако някой е роден в ада, неговото тяло е най-добре устроено да усеща максимално количество болка. На тази планета, което ние не разбираме, че ние не можем, има ограничаване на болката, което ние може да усещаме и след това ние припадаме. А в ада ти не припадаш и не умираш. В първите два ада ти можеш да умреш, но отново се прераждаш там отново. Това е ужасно място. Геше Чекава, той искаше да бъде роден в най-низките в най-низкия ад, с най-ужасните неща. И той, когато ума му започна да се разделя от тялото, той казва, аз виждам. И той не беше щастлив от това, което вижда. И учениците му казват, сигурно не се... той вижда ада и затова се мъчи. Не, колкото повече се мъчи да отида в ада, толкова по-ярко виждам рая. И пастирското желанието като на пастир е хубаво, но не работи. Интересното на тази история е, че не е само приказка, то наистина се е случило. И третото е
Това също хубава идея. Човек, който бодхисатва, който превозва хората в лодка, ферибот. Вие искате да постигнете просветление заедно с всички други живи същества едновременно с тях. Може би имате жена или деца и си мислите, ние всички ще станем просветени заедно. Забравете за това. Вие трябва да поемете отговорност за себе си. Вие трябва да го постигнете първо. И смешното нещо, което се случи, ще го видите. Ще видите, че те вече са го постигнали. Дори защото вашето минало е ментална проекция, вие може да промените миналото си. В тези учения ние може да промените миналото и бъдещето. Защото то е миналото ни е в нашето съзнание като ментални семена и ние имаме спомени. Единственото, което не може да променим, е настоящия момент, защото семената се разтварят и ние не може да ги спреме сега. И също така, аз слушах класа на Геше Майкъл и той говореше за Будда Шакьямуни и неговия истории за ада, защото Будда Шакьямуни е стигнал своето бодичите просветление в ада. Той е бил в ада и е бил като крава, бик, който теглил една каруца и те в адовата ти нямаш точно хора, имаш различни същества. Той е дърпал каруцата заедно с друго същество и съществата от ада започнаха да бият другото същество. И той казал, не го бийте него, бийте мене. И в този момент той умрял в ада и се е преродил в много висши в нашия реалм и той е имал но той е пристигнал бодичита в този момент. Аз също си мислих за ада, защото аз имах проблем да видя всички безкрайно количество същества и моите безкрайни прераждания от безкрайно начало. И тогава никога не е имало първи живот. Защото ако кажеш, че е имало първи път, това означава, че няма причина за първия живот. Нещо е дошло от нищо. Не може да стане така. Нищо не идва от нищо. Трудно е да си представиме това с нашия човешки ум. Може ли да кажа историята? Да, имаме време. Ние имаме доста време. Сега представете си някой, който е бодхисатва, който прави тонглен цял живот, който е свикнал да прави тонглен за всяко лошо нещо, което види. Някой, който вижда зъл човек или болен човек и той веднага прави тонглен упражнението и представи си, че нещо се случи по време на неговата смърт, което и той умира с нещо неприятна емоция, която разтваря всички лоши семена и той отива в ада. Тя всъщност
процеса на смъртта свършва и тогава има малък момент, когато нищо не се случва или нещо се случва на много малко и после семената започват да се разтварят отново. И в първия момент този бодхисатва казва: Аз произвеждам този ад. Аз произвеждам моето тяло в този ад, което е направено така, че да усещам максимално количество страдания в Вселената. И в първия момент, в който той помни, че това е света, което семената създават, в следващия момент, заради неговото тяло, той усеща невероятна болка. И тази болка прави нещо на този бодхисатва, на паметта на този бодхисатва. И в следващия момент вие ще питате този бодхисатва колко време е той седял в този ад. Той ще каже с абсолютна акуратност, правилност, той ще каже билиони години. И ако го питаш, имаш ли възможност да излезеш от там, от този ад, и той ще каже, никой не може да го направи. И следващия момент, той вижда някой страдащ, със същата болка, и той от всичките хубави семена, които той е направил, той прави моментален тонглен и желая и пожелава: о, аз не искам тази човек да страда. Аз искам да взема тяхното страдание от него. И следващия момент, заради тази бодхисатва идея, той изчезва от ада. Ада спира да съществува за него. Той беше там за един момент и в този момент той беше убеден, че е бил там за билиони години и че няма край неговото пребиваване в ада. Когато аз чух тази идея, за мен това помогна с идеята за безкрайно количество същества и безкрайно количество животи. Може би помислете си за това. Начинът, по който ще стигнете до просветлението в един живот, е да направите вашите 18 курса и да отидете на 18 да просветените учения, закритите учения. Това казва, че отнема 3 иона години, но ако отидеш на Ваджриана пътя, това ще бъде по-бързо. И така че има надежда. Не преставайте да го учите, правете домашните. Вие ще имате вашите групи на мъдростта, за да обсъждате вашите домашни, ако не се чувствате да го правите сами. И сега, в четвъртия вид, Геше Майка понякога казва, че аз понякога чувствам като каубой. Имам обиколен съм от хора, които не знам къде точно да отида. В филма Малка къща в прерията, те знаят фармата, те знаят къде да отидат. Те знаят по-добре, отколкото каубоите. И той казва, може би всички крави са просветени в този. И може би аз съм последен. И това е четвъртия вид кълбойско желание от Геше Майкъл Роуч. Това е малко смешно. В аудитория на 84 човека, може би има само едно същество, което не е просветено, и може би това е което този, който преподава. И не, следващите разделения. Така че това беше въпрос 2, а сега.
Още един въпрос остава. Аз ще прочета въпроса. Въпрос 3. Опишете двата вида желания за просветление. Има и друга класификация. Има и друг начин да разделите видовете желания за просветление. Даже два различни. Първото е, че може да имате желание като молитва или може да имате желание като действие, което да го правите. Желанието във форма на молитва е мунсам на тибетски и желанието за действие е джаксан. Първото е, мислите, че е хубаво да бъдеш бодисатва и започвате да действате, за да го направите. Всичкото, което започва като мисъл. Не правите нищо преди да имате мисъл да го направите. Може би някъде може да стане по друг начин, но в повечето случаи става така. И второто е много интересно. Да, желанието да постигнеш просветлението може да бъде в разделено на десептив, което е фалшиво и то е от лъжливата реалност. И това е всичко, което моето сако, моята съпруга, компютъра, всичко в нашия живот е лъжлива реалност. И реалната реалност е правилното виждане на пустотата. Това е велико, защото пустотата е истинска и защото нямате ментални помрачения, няма страдания в пустотата. Всички наши страдания са проектирани от нашия ум, но това не е пустотата. Пустотата е напълно освободена от страдания. И също така си мислех, че когато аз правих този курс за тези бодисатва левел, много го обичам, един от любимите класове за нирвана, следващия уроците 5 и 6. Наистина, то не направи никакво смисъл за мене. Защо трябва да се разделя на фалшива и правилна реалност? Защото, когато казват, фокусирай се на лъжливата реалност и на правилната реалност. Всъщност, ако може да използвате това разделение в много мощен начин, защото дори да не сте видели пустотата още, защото ако се фокусирате върху позитивната страна на Вселената, дори ако се фокусирате на семената, това е много мощно. Вие вече сте по-високо от всички повечето хора в Вселената, които не мислят, че нещата идват от тях. И вие може да се фокусирате върху лъжливата реалност, дори да знаете, че нещата не идват от вас, но ако че идват от вас, ако знаете и че нещата не идват от нищо друго, тогава то прави вашите действия като бодисатва много по-мощни. Не само аз знам, че съдя хубави семена, аз също знае, че нищо друго не може да ми помогне. Всичко идва от моите семена. И това пустотата е много велико.
Това е да сравниш колелото с ракета. Колелото не може да ви доведе до Луната. Кога ще бъде урок 5? След 1 час. Сега ще имаме почивка. Благодаря много преводачи и техническия екип. 1 час или 2 часа? След 1 час. Чикаго, по чикагско време на обяд, в 12 часа на обяд. Ще се видим след 1 час. А, посвещение сега. Ако е вярно, че изкарахме час и половина, говорейки за тези безценни предмети, които могат да променят не само вашия живот, но и живот на всички, целия Вселена, нека пожелавам ви да бъдем всички способни да променим нашия свят колкото може по-бързо и да го видим като светъл рай и посвещаваме за просветлението на всички живещи с това. До после ще видим след 1 час.